от 7 до 8, потиви 7. Същата вечер повторение, това е неделята, същата вечер от 7 вечерта и 15, ако не се лъжа, повторение по Супер 7. И следващата събота повторение пак на предаването. Сутрин потиви 7 вечер по Супер 7. Значи в неделята 12 са оригиналните излъчвания, сутринта по TV 7 вечерта по Супер 7, а следващата събота, там кога се пада 18-ти, повторение. Сутрин по TV 7, вечер по Супер 7. 4 излъчвания ще има това предаване, все да си го запишете веднъж. Няма на къде да го преместим, това е. А ти? Направо на сцената си се инсталирала. Сядай тук да не. Така, сега, чуйте ме внимателно. Чувате ли ме? В началото ще направим една дискотека. Заставаме тук и танцуваме към камерите. Вие ще им пляскате, нали, те ще махат. Съвсем за малко. Не снимаме концерт, нали, не се чудите. Ние ще спираме, ние ще почваме. Ние ще запишем това, което после ни трябва за монтажа. Вие ще бъдете монтирано предаване. Не всичко, което виждате тук, ще остане. И за това не се да случава много въздух. Закручи. Да. Така, румба на местата ли сме? Чакай, вие не сте румбата. А може ли да ми говорите от ПТС? Румба? Чуваш ли ме сега? Чувам те идеално. Да. Можем ли да запишем анонса? Да. Чекваме секунда само, че няма връзка с операторите в момент. Енчо, аз ти кажа кога. Добре. Средната. Добре, тихо сега само. Камерата виждаш ли? Да. Добре. Когато си готов, запис тече, само че чакай да подреди къци децата. Да, давай. Гледайте кой е по-помай всяка събота и неделя сутрин 7 по TV 7. А вие, малки приятели, ако искате да участвате и да се забавлявате, заповядайте на 18 и 19 май от 10 и 12 часа на улица Цар Самуил 32. Айде още един път да го направим. Всяка събота и неделя сутрин 7 по TV 7. А вие, малки приятели, ако искате да участвате и да се забавлявате при нас, заповядайте на 18 и 19 май от 10 и 12 часа на улица Цар Самуил 32. Гледайте кой е по-помай всяка събота и неделя по Супер 7 от 19 и 15 часа. Ако искате да се забавлявате при нас и да участвате в предаването, заповядайте на 18 и 19 май от 10 и 12 часа на улица Цар Самуил 32. Ма се усмихвайте напред към камерите, че не снимате. Айде, Енчо, давай. Гледайте кой е по-помай всяка събота и неделя по Супер 7 от 19 и 15 часа. А ако искате да участвате и да се забавлявате при нас, заповядайте на 18 и 19 май от 10 и от 12 часа на улица Цар Самуил 32. Кой скача най-високо? Сега, кой може да клече най-низко? Така, я кажете две думи на Енчо. Добре, ето го по-по-найчо. Айде. Рума, готови ли сме? Айде. Готови сте за танци, деца? Добре, връщаме се към камерите. Напред се обръщаме и започваме. Музика. Готови за танци? Да! Добре, само напред гледайте и усмихвате и най-добрите танци. Обещавате ли? Да! Айде, готови ли? Обърнете напред към публиката. Ей, жаво. Айде, танци всички! Да, готово. Добре. Добре. Ей, ти можеш да си тук до мен. Можем ли да започнем? Вие сте лесни. Момчетата са трудни.
Изчакайте малко за записа. Да. Като върват и двете, като се търкалят, ми кажете. Трета да е на близък план. Айде, до 3 начало. Здравейте, приятели от цяла България! Кой Попонай продължава и днес завършва своето турне в град Благоевград. Здравейте, приятели от Благоевград! На 12 май, в деня на избори, ние ще избираме. Ще избираме какво? Мистър и мис Попонай, разбира се. Която ще аплодира днес, не трябва да е член на нито една политическа партия. Тя ще избира мистър и мис Попонай в Благоевград. Здравей, Батенчо! Ти ще ни представиш и първото дете днес на сцената. Вашите аплодисменти за Батенчо! А пък аз съм зависим! Аз съм От зависим! кого си зависим, Попонай? Храната! Добре, хайде на твоята паничка. Момчетата по-хубаво от момичета. А голем, да си голям или малък е по-хубаво? С какво е по-хубаво да си голям? Мога да предположа. Не знам. Да. Какъв ще станеш ти като пораснеш? Там ще да знаем, че не сме изпуснали някои детенцата. Продължаваме с Йоана. Здравей, Йоана! Аз ще правя песен. Ще изпееш твоята песничка, нали? Чудесно. А кой те научи на тази песничка? Мама и тата. Кажи, кой повече те слуша тебе? Мама или татко? Тата. Татко повече те слуша. А мама с какво не слуша тя? Я да кажи. Биеме. Биете, тя сигурно прави така. О, Йоана, защо не слушаш? А ти какви бели правиш? Правя беле, защото изсипвам всичките играчки. Няма лошо да си изсипват всички играчки. Така да чуем твоята песничка. С смел и силен глас можеш ли? Айде, давам микрофона с най-хубавия и смел глас. Давай смел. Zajdziecie do biała, chciałbym ci dała, bliska tawa idźka, przesenna zabiczka, będzie się sta miła, wszędzie dobrze kryła. Zajdzie do prawa, przejeżdżaka śmiała. Че кто разбрало, че закъсняло. Нататък знаеш ли? Седнало да плаче, малко той обаче, на кого да каже, върна му Ставаме за дует с теб, а? Добре. А ти мечтаеш ли като пораснеш голямо да се научиш да правиш нещо? Какво си искаш да се научиш да правиш? Пич, Какво? пич, Птички да правиш? да, Как се правят птички? шхрана, Моля? шхрана. Искаш да храниш птичка. Ето една птичка. Дай я в шепичка. Не се плаши. Това е един батко, който е облякал костюм на Попонай. Та-да-да-да! Нали? Какво животно е това според тебе? Куче. Куче. Долу, куче. Долу. Защо мялка това куче? Я ми кажи, ти знаеш ли как прави кучето? Ау, ау, А как прави котето? мяу. А как прави овцата? Не подсказвай. Краво не подсказвай. Как прави козата? А как прави кравата? А магарето как прави? Това е много, това е женското магаре така прави. А мъжкото прави. А как прави кокошката, знаеш? Кака. А как се казва мъжът на кокошката?
М? Не знам. Петела, Петел. А как се казва жената на Петела? Кошка. Кошка, точно така. Аре, ти каква ще станеш, като пораснеш голяма? Не знам. Каквото каже мама това. Или тати. И той беше по-послушен. Да. Най-хубавата усмивка към мама и към тати. Вашите аплодисменти за Иван. Алексия, здравей! Здрасти. Дай тази дъвка. Цапахме площада на Благоевград. Ти на колко си годинки? На 3. А доколко можеш да броиш? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 15. А след 15? 17. След 17? 12. Точно така. А на английски можеш ли да броиш? Не. А на гръцки? Да. Я на гръцки преброй от 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Точно така. Между другото, те скоро гърците ще разбират всички тук от Северна Гърция от 1 до 5, като броим на български. И те ще могат да броим на български. А какво ще ми изпълниш, Алексия? Песничка. Коя песничка ще изпълниш? За кукичето. Предавам ти микрофон, искам с най-хубавия и силен глас да започнеш песничката за кукичето, нали? Да. Давай смело. Ах, кой се показва от снежната пазва, аз кукиче бяло съм, ставам печоцан. Миличко, кажи я, бързо са отвия, пролет, пролет, иде веч и не е далеч. Иде веч. А я ми кажи, кой се облича с по-хубави дрехи от мама и от татко? Мама, Кой е по-хубав от мама и от татко? тате, Значи мама компенсира с дрехи. да, А защо? Кой е по-хубав? тате, С какво е по-хубав той? Какво по-хубаво има? с сапките, Има хубави шапки. да, Какво работи той? телевизори, Прави телевизори. А защо момичетата носят рокли, а момчетата не носят рокли? защото момчетата са момчета, а момичетата са си момичета и носят флокли, А момчетата какво да носят? блози, Блузи. Дамски. да, А защо момчетата не носят такива панделки на главите? защото са момчета, И те какво да носят на главите си? Шапки, като тати. Ми да. Ти като пораснеш, искаш ли да се научиш нещо да правиш добре? да, Какво искаш да научиш да правиш? да рисувам Алексия, Искаш да се научиш да рисуваш. да, Рисуваш ли вече? да. Пожелавам ти да станеш страхотна художничка. Вашите аплодисменти за Алексия.